отиваме да плаваме в други води вече. Плаваме в други, точно така. Я да видя круши. Много хубаво, сезон на крушите. Прекрасно. Круши и кафе, как ти звучи? Много добре. Нали? Наистина много добре. И една хубава такава сладост. Гала, днес ще започнем отзад напред. Ще започнем първо с нашия десерт, който ще бъде една хубава карамелизирана круша в сос от кафе. Все пак сме в на кафе. И е хубаво да направим най-накрая нещо по-така с кафе. Еми, айде де. Почиствам си крушите по този начин. С една лъжичка най-лесно ги издълбаш. Ако искаш да са хубави кръгчета, защото знам, че ти с твоя перфекционизъм трябва да бъде така. Тук за тях, за този десерт, още ни трябва захар, която превръщаме в карамел. Mm-hmm. Стараем се да бъде по-светъл карамел. Хубаво е в началото да не бъркаме захарта, защото става на... Топчета. Топчета, да. Ама само захар имаш, нямаш масло, там нямаш нищо. Абсолютно нищо нямам, да. И оставяме крушите ето така за секунда. Не, две, три, не много. Да. Сега добавяме малко алкохол, не малко, повече. О, че хубаво! Браво! Може да използваш портокалов, бадемов или всякакъв друг вид алкохол. Той си върви и с крушите, и с кафето, което ще имаме след малко. След като се изпари алкохола по този начин, добавяме кафе. Хубаво кафе, около 200 мл добавям в случая. Mm-hmm. И го оставям да се редуцира за около 5-6 минути. Ти ще видиш, то се редуцира, захарта сгъстява кафето и се превръща в едно хубаво кремообразно сиропче, по-скоро, да. Добре. Оставяме го така по този начин. И тъй като тук нищо, че имаме кафе, което е... Няма да обръщаме крушите, така ли ги оставяме? Не, оставяме ги така. Добре. Все пак едната част отдолу, която е, нека да остане леко хрупкава, да не е точно сплескана. Така. И към тях, сега ето в тази прекрасна чиния, ще добавим малко йогурт или, иначе казано, кисело мляко с пудра захар. Тук малко съм направила, добре, за да има все пак и нещо по-свежо, като захарта е съвсем малко, не е много. А кислото мляко е пълномаслено, някакво по-сгъстеничко, идеално. Да, по-гъсто е. Сега слагам крушата, едната половина. Само кафе, няма нещо, другата? Канела вътре, някаква не, друга подправка. Няма, напълно разчитаме чисто на аромата на кафето. Да. Добре. Напълно чисто е. Ето как се получава... Вече сгъстеничко. Сгъстения, да, редуциран сироп. Така. Поставяме него. Още малко от това мляко добавям тук. В дупчиците, които са станали, като сме махнали. Да. И по желание слагаме ядки. Аз имам желание, чудесно е, значи. Добавяме бадеми. Ето така. И последно ще използвам, в случая няма момента, ще сложа едно свежо връхче. Джорджин. Босилек. А, босилек ли? Да. Това е нашия десерт с теб. Другото нещо, което продължаваме да правим, е една крем-супа, но както Никола се е заинатил като магаре на мост, това са негови думи, не мои, да прави нещо само с патладжани, така, аз съм се... С зелените домати. С зелените домати, да. В случая ще направим една крем-супа от зелени домати. Имаме лук и чесън, които съм запържила предварително. Добавим зелените домати. Ще добавим към тях люта чушка, да я направим малко по-пикантна. И ако зелените домати, те знаеш, имат една киселинност в тях, още малко по-силно и от тази на червените, пробваме ги и ако има нужда, добавяме малко захар. Ако не, просто си ги правим по този начин. Запържаме. Лук, чесън, задушени, добавяме зелените домати, да, и слагаме лютичко. Слагаме лютичко. Което в случай е по-чушки, зелени. Зелени чушки, да, доста пикантни, вече ги опитах. Чушленца. Чушленца, сега добавям и сол. Ето така. Към тях, за да има една малко по-хубава плътност, добавям картофи. Да. Добре. Зеленчуков бульон доливаме. И на доматите, независимо дали са червени или зелени, отива си босилек, добавям и босилек. Идеално. Това нещо, най-любимото ми крем супите, оставяме го да поври, докато умекнат картофите, се сварят зеленчуците. До тогава и доматите сигурно ще са умекнали. На тях им трябва даже още по-бързо. И след това я блендираме. Имаме ли такава? Имаме. Да, ще я сложа и нея. Как изглежда, зелена ли на цвят? Да, зелена е на цвят. Цвета не е чак толкова контрастно зелен, колкото, примерно, бих искала да ми се получи. Е, много е хубаво, как но при блендирането
аз след това се сетих, може да добавиш 2 шепи бейби спанак, още в топлата течност. Само ако блендираш, той ще даде един по-хубав контраст и цвят на супата, ако искаш да е още по-наситена. Пробвал ли си с друго, което сгъстява да е комбинираш вместо картофи? Да речем с моркови, ако се комбинира, или с грах? Те се пуснат, с грах ще стане добре, с морковите ще пуснат от тяхния цвят и съвсем ще изгубиме цвета. Ага, добре. Може да използваш бели моркови, ако бели има ги... моркови? Да, има ги по магазините. Бели на цвят моркови, както има лилави, жълти и като патлъджана бели е само, че... Да. Какво е това сега? Сега, тук правим едни много бързи гризини. Имам кисело мляко, сода за хляб, които разбърквам. Ето така набързо, само колкото да шупне за секунди. Едно яйце. Разбърквам го и него. Много лесно става, дори вкъщи децата могат да ги приготвят, да им дадете, да ги научите. Защото са много, много вкусни. Сол, чакай да върна. Така. Ето така. И съвсем малко мазнина. Зехтин или олио. Разбъркам цялото това нещо. Ето така. И сега... Кисело мляко, едно яйце. Да. Сега постепенно започвам да добавям брашно от лимец. Аз съм избрала да ги направим лимецови. Сега ще станат много гъсти, бе, Светла. Няма. Разбъркваме ето така хубаво. Дори тук ще трябва още брашно, за да си уместиш едно хубаво тесто. Ага. Виждаш ли? Виждам, да. Мислех си, че ще се сгъсти много, не. Ама не. Затова ти казвам, добавяш постепенно, защото като го добавяш постепенно, е по-лесно да го контролираш, да не ти се получи и на бучки. И да видиш самото брашно как работи, защото не всяко брашно работи по един и същи начин, дори не всяка една марка брашно. Да. Така, тук трябва още малко брашно, за да получим ето такова тесто. Лепкавко, меко се пак, не е много твърдо. Да, меко е. Да. Сега, за малко ще махам това. Махай. Поставям си малко брашно на плота. И единият вариант е да го разточиш на дълга кора и да ги нарежеш с нож за пица. Да. Другия вариант е да дадеш на децата си поиграят малко. Айде си правят фитилчета. Да си направят едни фитилчета, които да изпечеш за 9 минути на 180 градуса. Нищо повече. И това нещо, което виждам там, хубаво, това ли е там? Да, това е. Последно, само преди да ги сложа да се пекат, добавям тук малко масло и чесън имам. Намазвам ги и сега ги гарнираме към нашата супа. Ето така. Браво, безсветленче, бе. А една към мен ще гарнираш ли? Разбира се. Добре. Добавяме още цвят. Фантастично е, Светле. Браво, браво.